Нестинарството е познато още преди хиляди години по времето на траките и тогава единствени в жаравата са имали право да играят единствено царете и жреци, които след това са пророкували и сами са се обожествявали. Автентичният ритуал се изпълнява през целия ден. Почва с ходене на язмото и коните трябва да се изкъпят. Вечерта, след като изгорят дървата, се пръска жаравата и играят нестинари. Официалният празник на нестинарите е Свети Константин и Елена. Не напразно ни играеме с иконата на Свети Константин и Елена. Това е сега на 21 май и по стар стил на 3 юни. Когато България е била под османско владичество, и са опожарявали масово българските села. В село Българи, за това е и родното място на нестинарството, са запалили църквата. И една жена, виждайки горящата църква, решила да се впусне, да влезе в нея, за да спаси каквото може оттам. Викнала на сина си: свири, сине, той бил гайдар. Засвирил тази нестинарската свирня, която тогава се е родила, и до сега само това е характерната нестинарска музика, нали, на която се играе. Засвирил се ней, жената с боси крака се е пуснала в горящата църква и, излизайки от нея, единствената икона, която можала да спаси, била на Константин и Елена. И от тогава Господ казал: на този ден ще играят на сценари и ще играят с иконата на Константин и Елена. Определено това, което ме освобождава от притеснения, страх и такива неща, е психическата нагласа. Получава се освобождаване на духа от тялото. По някакъв начин се разделят двете неща. Интересното е, че физическата настройка, защото казах, че е психофизическа настройка, в физическа настройка усещането е за студенина, хлад в ръцете и краката. Заставайки пред огнения кръг, разбира се, под звуците на гайдата и тъпана, защото това е най-големия адреналин за психическата нагласа, заставайки пред жаравата, изключвам абсолютно всичко около себе си и оставаме само аз и огъня. Нестинарството е харизма, която избира човек. Така че аз не съм целяла да се занимавам с това. То просто явно съм го носила в себе си и може би не случайно бях точно на 33 години навършени, когато за пръв път влязох в жаравата и
Знаех, че съм го правила и преди. Такова беше усещането ми.